Продължаваме нататък с гледната точка на адвокатурата, като ясно си давам сметка, че домашното насилие като явление поради своята специфика и поради това, че пострадалите не могат да открият необходимата доза подкрепа в средата, в която обичайно би трябвало да я намерят, а именно домашната среда, семейната среда. Ролята на адвоката сякаш може би надхвърля тази на чисто правният защитник и съветник, но повече ще чуеме от госпожа Милена Кадиева, която освен адвокат, тя е и председател на фондация ДА, която я прави с така едната шапка от нашия сектор. Заповядайте. Благодаря. Здравейте на всички. Харесах си това място, понеже мога да ви виждам всички, а когато има интеракция с аудиторията, винаги е по-приятно. Благодаря за поканата първо и основно на организаторите, на колегите, с които макар и повечето жени се озовахме на едно и също място, но понякога така се случва, жените променят света, това е нашия начин да го променяме също. Ще се опитам накратко да ви кажа практиката такава, каквато имаме ние в Пловдив, но защо мога да говоря за същата. Ще започна с това, коя съм, каква съм и какво правя, понеже виждам познати лица в аудиторията, но не всички ме познават и не всички могат да разберат защо си позволявам с определен език да кажа определени неща. Така, когато си говорим днес с вас толкова открито и по толкова важна тема, каквато е домашното насилие. Първо, както стана ясно, съм адвокат. Правя това, занимавам се с юридическа дейност вече 23 години. Основно съм ангажирана с международно право, европейско право, а също и с национално такова. Всичките свързани с темите насилие основано на пола, домашно насилие и всички семейни въпроси, които може да си представите, които засягат една двойка, било тя брачна или такава от фактическо съпружеско съжителство. Оттам насетне биографията ми, която се оказа дълга, както казах, 23 години, времето си минава, се оказва, че всъщност съм имала възможността, шанса и късмета да бъда обучавана в няколко различни институции, организации, колежи, университети, да направя специализации и магистратури, свързани с правата на човека, европейската интеграция, домашното насилие, след което да работя като лектор за различни служби, организации, институции, включая неправителствени такива, винаги по темите, които споменах. И тъй като растяхме, ни обучаваха, че не може човек да се хвали, нали, това не е добре, трябва човек да бъде скромен. С времето и начина, по който живеем сега, 21 век, 24-та година, се оказва, че трябва да правим обратното и да похвалим себе си колко сме добри. Затова ще кажа още няколко неща. А именно, имах възможността да получа през 2019 година една много важна за мен награда, а тя беше Жена на Европа в категорията Жена на действието, заради моята международна работа и практика. Освен това, през 1922 година имах честта и удоволствието да получа наградата на шведската кралица Силвия и фондацията Child 10 за работата ни в сферата, която защитава правата на децата от насилие. В същата тази 1922 година получих най-накрая нещо българско, а именно почетен знак от адвокатска колегия Пловдив след 23 години работа, която прие и призна, че имам невероятни заслуги за това да развива адвокатската професия в Пловдивската адвокатска колегия. Така че, от тази висота на този опит, опитвайки се да кажа нещо и шеговито в тази сериозна тема, мисля да ви кажа няколко неща за това как се промени практиката, за добро или за лошо през годините и най-вече каква е тя сега и след промените в Закона за защита от домашно насилие, които ние коментираме цял ден вече. Да започнем така. Понякога ние всички, мисля, забравяме откъде сме тръгнали, за да видим къде сме в момента и какво всъщност се е променило и колко радикално понякога то всъщност се е променило. Когато започвах работа в тази сфера през 2000 година, не бях чувала словосъчетанието домашно насилие. Никога. След 6 години обучение в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Чак тогава, когато започнах да работя в една женска организация неправителствена, някой спомена това явление. То беше много любопитно за мен. Започнах да уча него, да чета, беше трудно, нямаше интернет, нямаше материали, на български нямаше абсолютно нищо. Тоест, трябваше да подобрявам и своите английски умения, за да мога да чета на английски какво за Бога е това домашно насилие. И когато започнах да се занимавам с тази тема, която ми стана много важна и взех при сърце, при първите ми срещи с особено представители, ще бъда груба за полицаите,
и ще кажа нещо много добро след това за тях. Да се извиня предварително. Значи всичките полицаи почти буквално на 100%, с които работих по първите си казуси през 2001-2002 година, в този период, когато нямаше въобще законодателство, разбира се, никой не знаеше какво е това домашно насилие. Всички ми казваха: ало, моето момиче, виж каква си млада и хубава, вземи се, ожени, роди 2 деца, пък си гледай къщата, що се занимаваш на хората, глупостите, проблемите, остави ги да се бият. Това беше отношението на полицията към домашното насилие. Днес чухте госпожа Десислава Викторова, която е един прекрасен човек, експерт невероятен и специалист в тази област, и виждате как мисли за домашното насилие българската национална полиция. Разбира се, винаги има и добри и лоши кадри, като във всяка система, но разликата от 2000 година до 24-та е невероятно голяма. Така че практиката всъщност е позитивна, тя се променя за добро. Оттам насетне, разбира се, можем да си помислим какво се случва и в сферата на социалните дейности. Когато започвахме през 2000 година, въобще нямахме социална система. Въобще нямахме социални услуги, въобще нямаше отдел за закрила на детето, въобще нямаше отдел за хората с увреждане, въобще нямаше нищо. Едно голямо нищо. Така че беше много сложно и трудно да се работи и ползвахме, както за всички други теми, само семейния кодекс и наказателния кодекс, които освен всичко останало бяха създавани някъде през 50-те и 60-те години на миналия век и отразяваха една съвършено различна действителност. Така че беше много, много трудно. Докато днес, да бъдем наистина реалисти, имаме невероятно законодателство. То, разбира се, когато говорим за социалната сфера, както и всяка друга негова част, има своите пропуски и имаме възможност да го променяме за добро, но базово то е невероятно добро, съобразено с международното право, с европейското право и разполагаме примерно с 100 услуги в рамките на националната ни държава, които са социални услуги, които се отнасят за лица, пострадали от насилие и конкретно от домашно насилие. Това ще се и променя и подобрява. Тоест разликата, практиката и в тази сфера е станала невероятно различна. Съдиите, къде са те? Значи, по първото ми дело за домашно насилие на времето, няма да забравя този казус, в момента, в който влязох в съдебна зала, нямахме закон. Сещате се, това е 2001-2002 година. Ползвахме семейния кодекс. В момента, в който започнах да коментирам домашно насилие, какво то представлява и да го обяснявам на съда, и като човек, който се интересува от европейско и международно право, да обяснявам какво казва член 6, член 8, член 14 от Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи, съда ме гледаше много втрещено и в един момент съдията каза: чакай сега. Каква конвенция, какви права, какво насилие, какви деца, какви жени, какви глупости ми говориш сега, минавайки на ти. Тук е България. Ние имаме прекрасно българско законодателство. Хайде сега, моето момиче, какво ще кажеш тук по семейния кодекс? 2024 година, последното ми съдебно заседание вчера, по дело за домашно насилие. В него аз пледирах, използвайки не само Европейската конвенция, а ползвайки член 2, 5 и 16 от Конвенцията на Обединените нации за премахването на всички форми на дискриминация по отношение на жените. И може ли българския съд в други градове да не знае какво значи това, но моят съд в Пловдив съм го обучила. И той знае. И никой не ми повдигна ръка и не ми каза: имахме си тук едно чудесно българско право, дайте да си прилагаме него. Така че в вчерашното ми дело се приложи международно право, европейско право, национално право и съответно беше издадена заповед за защита на пострадали от домашно насилие лица. Така че съдиите се промениха много. Отново, разбира се, винаги ще има гнили ябълки, като във всяка съдебна система и в другата, която е свързана с домашното насилие също. Но генерално, основно, ако погледнем назад за последните 23 години, практиката невероятно много се е променила. Прокуратурата. Когато на времето, докато нямаше действащ закон за домашно насилие, можехме да използваме само наказателния кодекс, един прокурор ме потупа по рамото, отивайки да защитавам пострадало от домашно насилие лице, и каза: моето момиче, наказателното право не се занимава с глупости. Към 24-та година, да кажем, за 16-те дни, които предполагам на всички са ви известни, световната кампания за борба с насилието по отношение на жените, миналата година, 16-дневката, която имаме през месеците октомври и ноември, районна, окръжна и апелативна прокуратура в Пловдив организираха кръгла маса с всички служби и институции, работещи в област Пловдив, които се занимават с домашно насилие и конкретно с полово базирано насилие, понеже то засяга конкретно единствено жените,
направиха невероятни презентации, говориха председателите, присъстващи лично, оставайки на целия форум за целия ден. Бяха ангажирани, бяха чувствителни, бяха сензитивни и създадохме местен комитет за превенция и защита от домашно насилие. Така че прокуратурата също много се е променила. Практиката по казусите. Те какво показват? Преди 23 години по всички дела за домашно насилие имах физическо, психическо, емоционално, икономическо, сексуално, опит за насилие, ограничаване на личната свобода и на личните права. Всичко. И във всеки казус имаше какво? Физическо насилие. Просто нямаше дело, в което нямаше прибит човек. Към онзи момент прибития човек беше обикновено жена. Макар че, благодарна съм на госпожа Илина Мутавчиева и на госпожа Викторова също, че днес много ясно уточнихме и откроихме какво е полово базирано насилие и какво е домашно насилие, защото едното засяга само жените, а другото засяга всички. Децата, жените, мъжете, възрастните, всички. Така че всичко се променя. И в крайна сметка делата също се промениха. И минавайки набързо към това, което се случва сега през 2024 година, ако примерно за 100 дела годишно, които водех през 2001-2002 година, в 100% имаше физическо насилие, сега през 2024 година в 300 дела годишно, които водя в Пловдив, има какво? Психическо и емоционално насилие, тормоз, родителско отчуждение и малтретиране на деца. Няма физическо насилие. Или поне толкова е малко, че ако трябва да ги броя казусите си, то ще излезе така. На всеки 10 имам един случай с физическо насилие. Какво означава това? Променя се обществото ни. Ние се променяме. Мисленето, менталитета, оттам действието, поведението, всичко, което правим на ежедневна база. Затова и днес сме толкова хора, от толкова служби, от толкова институции, говорим по темите по начин, по който никога не съм си представила, че това е възможно да се случи. А когато миналата година през август месец, докато бях на почивка и дори не бях в страната, се оказа, че цялата държава се е вдигнала без организация, без граждански подкрепи, инициативи, логистики, политически, такива и каквито да било други, за да защитава едно момиче пострадало от домашно насилие, трябва да се разплача. Не съм си помислила, признавам си, че в това традиционно, патриархално, стереотипно общество, в което живеем, това ще бъде някога възможно. Но то се случи. Значи, всичко е възможно. И след промените, които имаме от юли месец и август месец миналата година, ще бъде все по-добре. Така че понякога, когато си говорим, ние много си говорим за негативите, за проблемите, за пропуските, за това, което не е станало, нека да говорим и за обратното, за това, което се е случило, което е станало и което може да стане, и което ще стане, защото всъщност то зависи от всички нас. Така че практиката ще е такава, каквато ние направим. Тя зависи от всички нас. И опитът за 23 години показва, че ние всички служби, институции, хора, включая пострадалите, се променяме за добро. Това е правилният път. Така че да си пожелаем успех в него. Благодаря.